Айде, вече щетливо си има лодка. Щетливското езеро си има собствена лодка. Ето. Така. Така. Браво! Никъде няма вода. Имам кутийта навътре, как ще я намерят хората? Много са плати, трябва да те. Тук нормален човек не може да го кара. Може с лопати. С лопати. Не бе, пил след това ти виж не е стабилно. Трябва да им сложи отстрани нещо да им е стабилно. Ако падна няма ми се смееш много. Тук е плитко. Максимум ще се намукне. Къде отиваш сега? Роско, стой тука! Роско, Руслане! Загубен такъв, стой тука! Не мога да ти помогна. Стоя да снимаш, ще е най-добрата помощ. Стоя да снимаш. Стоя да снимаш!